Идеята болница Лозенец да стане педиатрична при определени условия получи одобрението на председателя на парламентарната здравна комисия Даниела Дариткова. Въпреки че премиерът Борисов разпореди законопроектът за статута на болницата да бъде изтеглен, Дариткова обясни, че тепърва предстои да се вземе решение. Ресорният министър Кирил Ананиев не пожела да направи коментар по темата след участието си в петъчния парламентарен контрол. Може да се търси друго решение. Вчера се чу предложение, примерно от университета, Софийския университет, да я вземат като болница към тях. Ако те са склонни да приемат болницата с пасивите и негативите, то също може да се случи. Имаме такива случаи, болница Света Марина и болница към Медицинския университет Варна. Идеята за това да се използва базата на болница Лозенец и да се изградят там наистина структури, които да обединят в себе си всичките грижи за децата, които се оказват на разпокъсани места в София, не е лош и не бива да бъде изоставена, но пак повтарям, решението, което трябваше да вземе вчера парламентарна здравна комисия, касаеше единствено това болница Лозенец да не е болница към Министерски съвет.